Как е, наборе? Взели то, служили го. Шарата, ракията, сужука, всичко точно. Айде го, гледаш ли господари на лайба? И кажи едно благодарен, бе. Айде, бега да фащаш Wi-Fi. Отивам да взема ония инфлуенсър Зуека, че чака на опашка за 50 лева към пенсията и почваме да готвим нови епизод на Господари на лайба. Вие влезте и си го чакайте на господари.com. Бълга, как е, бе? Матлажана, стана ли тази година? И кажи едно мерси на тъпа. Айде, бега. Къде си, бе, легендо? Багера, бегай. Това е положение.